Добър вечер, господин Божилов. Добър вечер. Ангел Божилов е енергиен експерт на Подкрепа и управител на Обединени енергийни търговци. С вас ще говорим за НЕК. Вчера, нали видяхте този спор, да го наречем, между бившия министър Делян Добрев, който казва, че няколко милиарда са задълженията на НЕК, и от друга страна министерството, което казва, че едва ли не 400 милиона са. Каква е истината? Вие в това студио, ако не се лъжа, казахте, може би най-вероятната цифра на дълговете на фалиралата НЕК. Ами ние с вас си говорихме не за вероятности, а за реалности, така че числото наистина е смущаващо, но както този спор се разгоря днес, аз бих искал да кажа, че има три основни вида дългове в НЕК. И може би министерството имало предвид дълговете към външни структури. Значи веднъж НЕК дължи на банки дългове, които се обслужват дефинитивно, макар че последния беше погасен с заем от БЕК. Втори път НЕК дължи на доставчици неразплатени суми, които значително бави като плащания. Това е резултат от ликвидната криза в Националната електрическа компания. И трети път основната сума, която НЕК дължи, е към Българския енергиен холдинг. И ако теглим чертата? Ако теглим чертата, говориме, пак казвам, както и миналия път, когато си говорихме с вас, говориме за сума между 2,6 и 3 милиарда лева. Така, защо тогава министерството твърди за 500 милиона е ясно, защото така е по-изгодно. По-интересното... Ами не, вижте, в крайна сметка вътрешната задлъжнялост в рамките на Българския енергиен холдинг вероятно би могла да бъде класифицирана като нещо, което е лесно да се менажира. Друг е въпросът, че да, някой ден ние ще трябва да връщаме тези пари. Имаме две минути, само да кажете, че едно от предложенията на Подкрепа в енергийната сфера е било прието. Това, за което много пъти сме говорили в това студио, защо никой не променя договорите на скъпия ток на, да ги наречем, американските тецове, Марица Исток 1-3. Та какво е направено, да съобщите? Ами ние си дадохме труда така да направим една програма, кратичка, какво трябва да се направи в енергетиката, за да се решат някои жизненно важни проблеми. Това беше май месец миналата година. За съжаление, тогава имахме служебен кабинет, после най-вероятно... И сега какво стана? Аз за моя радост бих казал, че в момента имаме един така доста позитивен диалог в тази връзка. Идеята, най-общо казано, за да разберат зрителите, ще се израза на простичък език, е тази, вие го формулирате, двете скъпи централи да бъдат изведени изцяло за износ в Република Турция, където ценовите нива позволяват НЕК да изпълнява дългосрочния си договор, без да товари българския потребител. Като влиза в микса. Най-общо казано, ако това беше направено преди една година, сега нямаше да имаме проблемите, които виждаме, но ако се направи, говорим за една икономия от порядъка на 400 до 500 милиона лева на година само от тази операция. Господин, аз силно се надявам, че това ще се случи. Господин Божилов, не знам дали сутринта сте слушали председателя на енергийната комисия, депутата от БСП Куюмджиев, който в един език, който няма да коментирам, говореше за файтони, за волски впрягове, за колиби и така нататък. Общо взето той казва, че ако искаме България да има земеделие, трябвало да има поливане, след като имало поливане, трябва да има помпи и за да има ток за помпите, трябва да бъде построен ТЕЦ Белене. И на въпроса, а има ли енергийна стратегия, той отговори, че това не било стратегия за колиби някой ден. Вашия коментар. Аз винаги съм смятал, че господин Куюмджиев има така изключително колоритен изказ, който не знам точно как се вписва в качеството му на заместник-председател на такава важна комисия, но в крайна сметка нещата такива, каквито са, вероятно по същество не сме го дооценили. По същество аз по никакъв начин не мога да направя връзка между така каруците или файтоните, които той цитира, и проекта Белене, който крайна сметка... Ама Белене влиза отново... катастрофа. Моля? Да, той влиза, Белене се превърна в катастрофа за българската държава. Нека не забравяме, че там има едно дело, което все още е в ход и изхода му не е ясен.
И ако това дело бъде спечелено от руската страна, тези дългове на НЕК, които ние трябва да плащаме някой ден, ще нараснат с още 2 милиарда и 200 милиона лева. Това е практически резултат от проекта Белене. И сега от тук към файтоните, аз лично не мога да проследя тенденцията на парадоксалната мисъл на господин Куюмджиев. Най-общо казано, окей, ако приемеме като една теза, че атомната енергетика е бъдещето на планетата, би могло да се впише този проект в тази обща хипотеза. Ако има инвеститор. Ама кой ще го плаща? Няма. Това не е ясно. Добре, много ви благодаря. Ангел Божилов, енергиен експерт на Подкрепа и управител на Обединени енергийни търговци.